Здравейте! Случвало ли ви се да си купите пъпеш, едър, ароматен, на вид добре озрял, но без да е достатъчно сладък и да ви е жал да го изхвърлите? Правилно, не го изхвърляйте. Направете си мармалад от него. Златен, ароматен и вкусен. Предлагам ви два варианта и ще ви кажа кой е личният ми фаворит. И така. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти и инструкция за приготвянето на мармалад от пъпеш ще намерите и в описанието под видеото. Изчистваме пъпеша от семките и кората и го нарязваме на ситно. Горе-долу такъв размер. Поставяме го в тенджера и посипваме отгоре му кристалната захар. Разбъркваме, така че кристалчетата захар да полепнат по всички парченца пъпеш. Захарта ще извлече сока от плода и ще се разтвори в него. Прибираме в хладилника да престои поне 4 часа. Измиваме много добре с топла вода и препарат за съдове, бурканчетата и капачките за тях. Оставяме ги да изсъхнат. След като престои с захарта, пъпешът е готов да бъде сварен. Поставяме на котлона и варим на тих огън, като разбъркваме от време на време, за да не се захване за дъното на съда. Не се изкушавайте да увеличавате температурата над средната, за да ускорите процеса. По-добре изчакайте. Зачестяваме разбъркванията, когато нашата смес започне да се сгъстява. Когато се вари сладко, пяната, която се образува, трябва да се обира. Това се прави с цел да остане бистър плодовия сироп и сладкото да не помътнее. Но ние варим мармалад и не е нужно да се престараваме, като обираме пяната. Така или иначе, накрая ще го пасираме до каша. Добавяме още 250 грама кафява захар, сока от един лимон, както и 1-2 супени лъжици канела на прах. Захлупваме и продължаваме да варим. Поставяме в студена фурна капачките и бурканчетата, в които ще затворим нашия мармалад. Загряваме фурната до 100 градуса и ги оставяме за няколко минути. Признак, че вече сме почти готови, че количеството сироп е намаляло и чувствително се е сгъстило. Парченцата пъпеш са станали по-тъмни и почти прозрачни. Варим сместа, докато се сгъсти достатъчно. Вероятно всички знаем метода за тестване с капване на капка от сиропа върху чинийка. Но понякога правим грешка, като капваме твърде гореща смес, която съвсем нормално се разтича по чинийката. Ако чакаме сладкото да се сгъсти до степен дори и горещата капка да остане стегната върху чинийката, то има реална опасност сладкото ни да стане прекалено гъсто и дори твърдо, когато изстине. Затова препоръчвам да изчакате да се отцеди част от плодовия сок и да прецените чак по последните 2-3 капки дали сладкото ви е готово. Виждате ли разликата? Още повече, че ние ще правим мармалад и ще смелим пъпеша, което допълнително ще го сгъсти. Ако получите такава гъстота на сместа, когато пасирате вашия мармалад, знайте, че той ще е точно колкото трябва гъст, когато изстине. Ако се колебаете, с чиста суха лъжица гребнете малко количество от мармалада и оставете за минутка да изстине. Ако гъстотата му ви удовлетворява, пристъпете към затваряне на мармалада в горещите стерилизирани бурканчета. Ако обаче все още ви се вижда рядко, поварете го още няколко минути. При сипването пазим гърлото на бурканчето да остане чисто. Затваряме плътно с капачката и захлупваме с дъното нагоре, като оставяме така, докато бурканчетата и мармаладът вътре в тях изстинат напълно. По този начин можем да го съхраним няколко месеца. Получи се изненадващо вкусен мармалад. Другия вариант, който направих, беше с ванилия и лимон вместо кафява захар и канела и също стана много вкусен. Но моят фаворит е именно мармаладът с канела.
т.е. цвят на късно лято и аромата на щастливите дни от детството. Непременно опитайте! Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го! За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!